Добре, това пращение как да го предотвратя? А, ето го, прави се. Така. Започва се! Така. Добре, Роши! Може би на една от най-яките игри за 2017-та, пичове. Уху! Не съм играл нито една игра до сега на Том Кленсис, така че това е първата и може би най-яката. Оставил съм субтитрите нарочно, за да може да си говоря с вас, докато играя. Освен това, пичове, съвсем скоро на 19 април ще има промоция в Озона, ще има линк в по-предните клипове за самата игра и не забравяйте, на 19 април ще има голяма промоция на играта, така че всеки, който иска да си я закупи, може да го направи. Успех с тази игра! Мерси за черебро, лов за теб! Лека на всички, лека! По принцип не съм най-добрият стрелец с джойстик, но предния път се справи доста добре на Titanfall-а и на Battlefield-а. Така че... Оле боже, джигитайски като видим и става лошо. А! Освен това, имам карта, защото съм взел Deluxe Edition-а. Тук, ей тук в това нещо, има карта на играта, която е много яка, мога да си разгледате ако вземете играта. Плюс че имам един код с бонус, е на това лище, който ще активирам обаче малко по-късно. До кога няма да има стримове? Може би до 19 април, не знам. Но имате на играта, графиката май е... графиките май са доста яки. Оооо, да! Просто много яка графика. Сега ще видим обаче. Нека започнем. Мале мускула ми се разтрепери. Що в Озон вече няма GTA 5? Лочера, нямам идея, брат. Охо! Рикито! Пфф, той е по скука и се занимава. Лекава се, Алекси Джейчо, лека ме каврат! Така. Леле, мале, ще се занимаваме с такива ли бе? Ами, Пепе Гемане, така нямам идея. Виж ми в описанието на клиповете, има един много як монитор за такава цена, който е Acer-ски. Може да го погледнеш. Какво би избрал, PS4 или PC? Много ящи PC, брат. Оу, Ел Свеньо. Босчето. добре. Кога ще свърши това интро? Не знам. Ей, сега. Писира, всичко е много ясно. Лов за те, бро. Мерси за чира. На 22 април казах, че не знам дали ще има стрим. Така. Сега това ужасяващо зареждане. Охо, ето ме мен. Така. Естествено, че мъж си направя да си изберем сега главата. Фейс. Чай, искам да си направя героя як. Битъл. Чакай бе. Допреди малко беше друго.
Eagle, я да видим. О! Аз съм в момента с Мърфи. Не, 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 не. Мале, графиката е уникална, обаче. Искам да бъда Eagle. Не, и аз парки да видим. Нека прегледаме повечето. Не, на това вежите не ме кефят. Ами, Eagle ще избера. Да. Каква дълга брада. Да, наистина. Мерси, че е добро лоз за теб. Така, да изберем цвят на очите. Си го направя като... Моля, зумна. Не. Ами, аз съм... По принцип съм с кафяви, но съм и много тъмно кафяви. И съм показвал. Така, че оставам така. По принцип искам да е без брада. Има ли такава опция? А, ето е първата. Добре. А, така изглежда малко странен, ама... Нищо. Here. Не, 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 няма да бъде обръснат. Я. Не, така не искам. Малям, обаче много як. Ами моята е горе-долу такава, само дето е моята на едната страна. Мерси, че е брон лош за теб. Не, така не ме кефи. Ооо, нека бъде същински бандит и го направим ето така. Я, добре, така ще го ставим. Браун, искам да бъде черна. Блонд. Ред. Е, това не е ред, бе. Това ако е червено, аз съм пирон просто. Вау. Добре, нямам идея защо... Не, не, правим си я черна. Така. Някакви детайли. Оу. Може си направим такова. Драска. Я. Не, не, не. Да, ето така си направим на едното око. Да бъдем про. Ти си пирон. Не, брат, стига да е. Не съм пирон. Така, appearance, body details. Да видим са. Има ли някакви яки маски? Оу, да! Е, така се напра. Санта Муерте. Така. Аз тук, както казах, имам код за делукс неща. Имам sunglasses, яке и бакпак. Имам някакви други глупости, някакви бустери. Huntsman motorbike и Huntsman rifle. Но по-късно ще го въведя. Въведа. Така. Тук имаме татуировки. О, ръкав, мале! Мале, се направя много готин. Така. Дай. Това пък какво е? Аз само тук, добре. Може би ще бъде... Е, той ще бъде. Той ще бъде. Дай ти на лявата ръка. Флаг с игълче, не. Я. Yeah. Така. Тук имаме повече опции. Добре, тия вече са заключени. Уля-ля, traditional skull. Мале, така си направим. Този ръкав е много готин. Добър избор, така. Ей, то ме кефи. Traditional skull. О, да. Явам той обаче какъв беше. Не, не, не. Трябва да има цветно по него, а той е някакъв си... Добре, така, така издържа добре. Clothes. Така. Не. А, трябва да бъда стериска, за да ми се виждат. За да ми се виждат това. Даже ако има направо... Ако има някакъв потник, ще бъде... А, да. Ето го потника. Так. Така. Я да видим сега. Нещо червеничко, няма ли червеничко? Не, това е грозно червено. Добре. Това се вписва с шапката ми. Си изберем бронята. Нон. Без. Ами направо да! Ще бъда без някакъв баси тъглайфа. Да си изберем са панталоните. Джинс. Не. Хазарта какви линкове поства? Нямам идея какви линкове. Леле. Е, хазарте! О, мага. А, не. Ужас, ужас, ужас. Добре, няма ли същия цвят като горнището ми? Я, карго. Не, тия карготата по принцип не са хубави. Ядим. А, е, тук му има някакъв хубав цвят. Абе, то отзаре това с листа. Ухухухух, не, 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 гонището ми не е такова, така че ще пропусна. На умни изпад. Не, това няма си отива. Ами, ей, с това ще бъда само да си избера цвят. О, oh, yeah!
на PC е по-реална, ами по принцип да. Но аз какво да направя, имам я за PlayStation, така че не мога да се оплаквам. Играта си е яка. Така. Ето така ще изберем. Футуера. Combat Boots, то принцип е се тая. Хайкинг. Тия са ми заключени. Трябва да са черни. Оф, това па е много черно. Work Boots, не. Така. Ами, си остана и с такива, само че чернички. Ух, кова готина вечер днес. О, много ясно, бро. Мерси за вчера. Лов за теб, чай са клоут. Всичко ли оправихме? Футуера и е това. Ядим са. Не, без нищо ще бъда така. Аксесуари. Я да видим. Цаки. Да си слагам ли очила или не? Не, по-добре без очила. Фейсвер. Не, по-скоро. Чай сега това какво е? А, добре, шапката. Бейсбол. Ами може би с бейсболна ще си остана, само че искам да видя. Може би назад ще си я сложа или не знам. В момента съм така. Чай тебе. Аз имам очила. А ти очила трябва да ги махна. Ето така. Я им дали има някаква яка шапка такава. Абе знаете ли какво бе? Аз затова ли си направих тази коса, че разсъм с шапка? Но е още, че съм без шапка. Хедсет, не, хендуер. Ооо, много обичам да съм с ръкавици или някакви такива глупости. Така. Ей си тия, мале, тия с пръщчетата точно. Само че ти изглеждат някакви грозни. Ето така. Ще го направя трепач, просто героя ми. По-скоро ще бъде и с така по-мъничка, защото тази голямата изглежда някаква много голяма. Я дрон, кво е това? Ядем тия. Не. Трябва да бъде мъничка. И по възможност да е някаква сива като... Ето това. Чайте. А, перфектно, момент. Не, така, така го оставям. И да им тук някакво лого, дали ще мога да си измислим. Не, ще го оставя така, я. Я видим как изглежда. Добре, перфектно е. Защо си написал като за последно? Защото няма да има стрим доста дълго време. Special outfits. Добре, следвам го като едно това. Костюм сноун. И... Така. Save your character. Така. Не, аркад ли го таковах? Оф, аз това изобщо не видях. Оф, фак. Нищо да е. Каквото такова. Важното, че си направихме герой да изглежда добре. Тотален трепаче. Tom Clancy's Ghost Recon. О, 97. Това го най-обичам, просто да чакам. А, ние сме направили 500 000 гледания в Twitch-а. Hi, motherfuckers! Така, Ubisoft Presents. И започваме най-накрая. Абе, дификултито на играта какво ли ще бъде? Мале, къв съм мазен, той изглежда, все едно съм се къпал някакъв. Оле, боже. Все едно съм потен целия. А то вали. Якото ми тату! Леле. Work, right? I just hitched rides from Barranco, Peru. How about you?
Няма да скипвам тия неща, защото са интереси за гледане. Е, много ясно. Ау. Ох, защо винаги трябва да започва по буря? Ей, татуировките нещо не изглеждат много добре. Някакво пикселизирано е. О, да бе, да. Тихо само. Оооо, обаче графиката е невероятна просто. Какви са тия глупости, бе? Окей! Okay. Интересно име на операцията. Окей, доке! Ей, тук ще кацаме. И как зареждат само детайлите, леле мале? Айде, кога ще почвам да движа? Това ли е той? Аз му забрах името, дема се тая. Е, сега какво да се прави? Ей, аз съм най-добрия, бе! Are you familiar with the word Huber, Senora Bowman? Meet Pakatari, leader of the resistance group Kataris 26. We will be working with the rebels to destabilize Santa Blanca's organization. Я съм някакъв черно по носа. We'll need to coordinate targets. There's no time for this. We have information on Amaru's whereabouts. Amaru, you found him. Amaru is one of the founders of the Kataris 26. Amaro. He's founded on his ideas. Without his theories of an agrarian proletariat, there would be no organized resistance against Santa Blanca and the corruption in our. Абе, я по-спокойно, само не ми викай. If you were to assist my people, it would do much to earn my confidence. Where is he? We do not know exactly. We know he's in this province and that there is a Santa Blanca lieutenant who knows where he is. I'll put a call into the activity. See if they can dig more intel out of the airwaves. Start looking for that lieutenant and keep me informed of everything via sat phone. Good hunting. Saving Amaru is important to our cause, Yankee. Make sure you don't kill the Santa Blanca lieutenant before you get the chance to ask him questions. Е, много ясно, бе, добре, бе, добре, спокойно. Само по-спокойно. Хазарта я тихо. Красота.